Земеделието е съвкупност от традиции, упори, труд и иновации. Но това вече го знаете, вие сте земеделец. Всеки ден работите и вземате решения, които влияят на бъдещите ви добиви и приходи. Как обаче да направите така, че усилията ви да доведат до качествено нов резултат, за да съхраните бизнеса си за следващите поколения? Отговорът се крие в прецизното земеделие. Прецизното земеделие извежда този постоянен стремеж за усъвършенстване на ново ниво, предоставяйки ви специфична за конкретния парцел информация в реално време и помагайки ви да вземете най-доброто решение за вашата дейност. Има 4 основни начина, с които прецизното земеделие ви помага. Първо, по-голяма автоматизация за по-добра ефективност. Срещали ли сте трудности заради пропуски и припокривания? Прецизните системи за навигация и кормилно управление гарантират перфектни редове при всяко преминаване, дори нощен или при лошо време. Второ, оптимизирани разходи за суровини. Добре знаете, че всеки квадратен метър в стопанството има специфични нужди. С помощта на картите с предписание и технологията за променлива норма можете да оптимизирате разпределението на суровините, така че да прилагате правилното количество на точното място и в точното време. По този начин спестявате средства и осигурявате на полетата си това, от което имат нужда. Трето, информирани решения на база данните от полето. Оптимизирайте решенията си с помощта на данните за добива, както и на точната и ясна информация от приложенията за картографиране. Четвърто, софтуер за прецизно земеделие. Обединявайте данни, създавайте карти, използвайте лесния трансфер на информация между различни устройства. Изготвяйте необходимите анализи и направете дейността си ефективна и рентабилна. Готови ли сте за прецизно земеделие? Решенията на Trimble ви помагат на всеки етап от дейността ви. Започнете да оптимизирате разходите, намалявате загубите и увеличавате ефективността си още днес. Свържете се с представител на NIC и открийте как решенията за прецизно земеделие на Trimble могат да ви помогнат да осигурите по-доброто бъдеще на своето стопанство.